Селим спасява Акгюн от хората на Халил Сади. Внезапно животът подлага Селим на неочаквано изпитание. Съпругата му Джанан иска да подаде молба за развод. Разкъсван между работата и семейството си, прокурор Кара е принуден да вземе Акгюн, когото смята за проблемен младеж, със себе си в Чешме, където живее семейството му. Акгюн не разбира защо Селим си рискува живота заради него. Той предполага, че баща му е платил доста добре. Селим спира на бензиностанция и взема подарък за Алтай – футболна тениска. Акгюн му казва, че този подарък не е подходящ и му разказва за подаръците, които баща му е правил преди да го арестуват. На партито за рождения ден на Алтай, Ямур вижда Наз да танцува с баща си и се разстройва. Селим паркира близо до дома си и казва на Акгюн да го чака в колата. Акгюн обаче не се сдържа и влиза в къщата. Алтай, Ямур и Джанан са изненадани, когато виждат Селим. Алтай отваря подаръка и не е много доволен. Ямур казва на баща си, че брат й подкрепя друг футболен отбор, но няма как да знае, тъй като не се прибира често. Ямур отива да си вземе горнище от къщата, а Каан я придружава. Двамата обсъждат Селим Кара, а Акгюн ги подслушва. Ямур си забравя телефона и се връща. Тя хваща Акгюн в къщата и започва да крещи, че е крадец. Той обяснява, че е дошъл с прокурор Селим. Селим иска обяснение от Джанан за развода и дори смята, че трябва да му се извини. Ямур, Каан и Нас водят Акгюн на партито, за да проверят дали наистина Селим го познава. Селим осъзнава, че Джанан наистина иска развод. Ямур ги чува. Селим и напомня всички жертви, които е направил за семейството си, но тя е категорична. Джанан решава да се върне към професията си след всички тези години и така се връща към живота. След като се изправя срещу Селим и решава да се разведе с него, Джанан се освобождава от веригите си. Акгюн започва да флиртува с Нас. Тя му разказва за Селим и опасната му работа.